Здравейте, приятели! Намирам се в квартал Чародейка юг, между блоковите 201 и 210. Защо съм тук? Тук съм, за да ви разкажа приказката как царят е гол. Какво имам предвид? Вчера между 2 и 2:30 тук на тази поляна е дошла фирма за озеленяване. Насадили са 20 дървчета и обърнете внимание, снимали са ги. След което са извадили дръвчетата, натоварили са ги на камиона и са си отишли. Какъв е извода? Господин кмете, господа общинари и господа, които се занимавате с озеленяването на нашите квартали. На нас вече 25 години ни писна да се подигравате с нас, да не правите нищо. Единственото нещо, което да правите, това е бутафория. Тези 20 дръвчета, които ги насадихте тук, предполагам, ще ги насадите на още 20 места. Само че този път номера няма да мине. Благодаря ви за вниманието. Ало, господина с банана! Не видя ли бе, господине, те топчето? Тук няма бе, господине, не видя ли го те топчето? Аз не видях! А ти видя ли, господине, къде е топчето? Тук няма те топчето. Не видя ли, господине, те топчето?